Давай. Представям си Любчо, Мими, Миша, Наталия, Алекс и Симона. В ролята на Штрафа, жирафът, хипопотама, папагала, слона и разказач. Дано да ви е много интересно. Тънки струйки дим обвиха беседката от всички страни. Пръв в зоологическата градина забеляза тази необичайна клетка жирафа. Вижте, вижте, извика развълнувано той. Вижте какъв висок дим излиза от нас беседка. На пожарни прилича. Какво се развика от днес дълбушко? Пожар да пожар. Дори някъде да гори нещо, нали далеч от нас? Завърча лениво глава хипопотама. Аз пък никакъв пожар не виждам. Изкъряка щаралсът и пъхна главата си под крилото. Не ви лъжа! Трябва да ми повярвате. Беседката гори. Отново нададе глас жирафът. Пожар, пожар! Изкъряка жълто-червеният папагал. Веднага ще отида до къщата на пазача. Ако пазачът го няма, само ще се обадя по телефона. Ало, да дойде пожарната. Отивам, летя, ура, пожар! Пронизителният вик на папагалът стрихна слънчето рум, което си пиваше вода от басейна. Румти вирна глава, старенчи поглед напред и забеляза буйния червеникъв ушек. Бре да му се не види. Наистина от беседката излиза огън. Трябва да отида там и да направя нещо. Ами, да, нали точно водата гаси огъня? Си помисли слънчето. И щом се помисли това, Ромпин смукна още вода от басейна и решително се втурна към малката дървена постройка, застана на няколко крачки от горещия покрив. Ама че горещина! Рече се слънчето и усети, че лъчивият дим влиза в очите му, а по-разтерените му уши започнаха да кацат парещи искри, но не обърна гръб на пожара. Смело се надигна на пръсти, вирна хобота си към пламъците и мигом изпарачи към покрива дълга водна струя. Водата обля покрива и много от пламъчетата започнаха да изчезват. Тук там още подскачаха жълти езичета. Слънчето хукна обратно към басейна. Давай, Румпи, давай! Ние сме с теб! Подвикна му окружително жирафът. Скоро ще дойде на помощ пожарната! Извика я по телефона. Ура! Изкъряка папагалът. Слънчето напълни хобота си с вода и пак се втурна към беседката. Когато от улицата се дочу сирената на пожарната кола, огънят вече беше загасен. За първи път пожарникарите срещаха толкова добър помощник.